Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала. Надявам се, че всички сте си у дома, че сте здрави и сте готови да научите нещо ново, защото в този видеоклип ще си говорим за основи в фотографията, а именно трите технически параметра, от които зависи вашето изображение. Ако все още сте на автоматичен режим, е време да превъртите копчето, да стигнете на бутона M и да обгърнете целия си потенциал на вашата камера. Накратко ще си говорим за трите основни компоненти. ISO, което е величината, измеряща чувствеността на вашия сензор или матрица. Aperture, която е големината на блендата ви. И Shutter Speed, скоростта на затвора. Ще обобщим какво означават те и как се взаимодействат. Но преди да започнем, нека да пуснем интрото. И ето, че вече сте закупили първата си камера, голям кеф, хвърли сте една кофа с пари, вече няма нужда да използвате вашия мобилен телефон да правите снимки и готови сте да снимате първия си кадър, штраквате и излиза ето това. След което отивате в магазина, вдигате един от скандал и една врява, че камерата ви е дефектна, че снимките не са като тези, които са показани на описанието на продукта. Искате си парите обратно, ще се обадите на комисията за защита на потребителите, на клиентите или там на каквото е било. Чакай! Това не значи, че камерата ви е дефектна, а че вие не сте настроили правилно настройките за съответната обстановка. Когато едно изображение е размазано, това означава, че скоростта на затвора, все още позната като Shutter Speed, не е достатъчно бърз, за да запечата перфектно рязко движение. И какво е Shutter Speed, или на българско преведено, скорост на затвор? Това е преграда, която се спуска и прибира, за да може определено количество светлина да достигне до сензора ви за определено време. С него определяме доколко да са резки или размазани движещите си обекти във вашето изображение. Той се отбелязва по следният начин, като колкото по-голямо е второто число, толкова по-бърз е той. Например, едно чертичка 4000 означава една 4000 от секундата скорост за реакция. Когато числото изглежда по този начин, означава, че скоростта на затвора ви е една секунда. За по-лесно, представете си затвора като една завеса. Или, например, като клепач на окото ви. Колкото по-бързо мигате, толкова по-малко светлина ще влезе в ретината. Колкото по-бързо си оставите очите без да мигат, толкова по-ярко ще стане всичко и ще влезе много повече светлина. Също важи и за шътъра. Колкото по-бързо се отвори и затвори той, толкова по-малко светлина ще влезе в сензора и съответно ще трябва да компенсирам с останалите настройки, да я вдигнем ISO-то на по-голяма степен или да отворим блендата повече. Когато пък го държим по-дълго време отворен, тогава пък ще влезе повече светлина към сензора и за сметка на това ще може да затворим блендата или да намалим ISO-то. Да, кога ползваме бърз и кога ползваме бавен шатър? При спортни събития, бързи коли, детски партита или кадри включващи движение ще ни е нужен по-бърз шатър, за може да хванем рязкото движение в нашия кадър. Тогава ще ни е нужно съответно по-отворена бленда и по-високо ISO, което за сметка на това ще произведе повече шум, за да попадне достатъчно светлина в сензора. Ако изображението ви е естетично, например ако снимате даден продукт, природен пейзаж или кучето ви, което е поспалево и мързеливо, тогава няма да имате нужда да имате бърза реакция на затвора, защото обектът ще ви е неподвижен. Също и когато нямате добър източник на светлина или нямате движение в кадър. Например, когато искате да снимете някой красив нощен пейзаж или звезди, приятна, но тъмна градска атмосфера, снимката ви няма да се повлияе от движението в кадъра. Имайте в предвид, че при по-бавна реакция на затвора ще ви е нужен трипод, защото независимо, че движението в кадъра ви е неподвижно, има шанс вие да мръднете, което също ще замаже изображението. При по-бавен шатър също може да компенсирате като намалите ISO-то или затворите блендата, ако е необходимо. Приключихме с първа точка, време е за реклама. Скучно ви е, търсите си причина да излезете навън, но нямате такава. Само сега в извънредното положение. Вземете Joy и я разходете за 15 минути и само за 30 лева. Или използвайте промокод JAVJAV с допълнително 20% отстъпка. И ето ни обратно в ефир и нека да пристъпим към втората основна функция, която е големината на блендата. Първо, какво по дяволите е блендата? Накратко, това е отворена обектива, през който преминава светлината, за да достигне сензора. Колкото по-отворена е една бленда, съответно повече светлина ще достигне в сензора и обратно. Колкото по-малка е една бленда, толкова по-малко светлина ще достигне в сензора.
От тази настройка също така зависи и дълбочината на изображението, още познато като Depth of Field, което е относително за предаването на този замазан ефект, който също се е познат за много фотографии като баке. Де факто, това е съотношението между фокусите и фокус в една снимка, където колкото по-отворена на бленда, толкова по-дефокусиран е задния фон. И как всъщност се задава тази дълбочина? Тя е много често написана като параметър на всеки обектив, който използваме, и е числото след буквичката F. Например, този обектив има големина на блендата равна на F1.8. Колкото по-малко е числото, толкова по-отворена е блендата. Някои обективи имат и варираща бленда, като този например, който се бори зум обектив, но за дължина ще говорим в следващото видео. Апаратурата тук е написана от 2.8 до 4.0, което означава, че варира между 2.8 и 4.0. Но, написаните числа са максималните стойности, до които може да се отвори блендата, но това не значи, че тя не може да се затвори за стойностите след тях. Например, обектива с F1.8 означава, че има максимален отвор на 1.8, но ще може да използва една стойност, която достига до повечето случаи F15 или F22. Когато блендата ни е по-отворена, съответно по-малко число, означава, че ще влезе повече светлина през обектива към сензора и ще може да компенсираме с по-ниско ISO и с по-бърз шатър. Та, кога снимаме на по-отворена бленда? Факто, когато искаме да изолираме обекта си от задния фон и да постигнем този боке ефект, за който говорихме по-рано. Това е подходящо за портретна фотография или продуктова фотография, когато искаме фокуса ни да е единствено и само на обекта ни отпред. А на по-затворена бленда е подходящо да се снима, когато искаме целия ни кадър на фокус, дори по-близките и по-далечни елементи. Това е подходящо, например, когато искаме да снимаме пейзажи или групови снимки и искаме всеки един детайл да ни е на фокус и острота. И третата и последна основна величина се казва ISO. Тя определя числеността ви на сензора към светлина. Това е напълно дигитална функция, която има за цел да компенсира останалите две настройки – апаратура и шътър. За сметка на това, тя ще създаде допълнително шум на вашето изображение. Шум има предвид тези малки топчести елементи и фрагменти, които мерите. Не е съгласен, че са топчести. Noise! Grain! Добре, noise, grain, както искате да го наръчите, което има за цел да развали качеството на вашето изображение. Колкото по-висока е стойността на ISO-то, толкова повече шум ще има във вашето изображение. Препоръчително, стремете се да използвате възможно най-ниската стойност на ISO-то на вашата камера, което е 100 или 200, защото това ще минимизира ефекта от този дигитален шум. Такива обстоятелства може да е когато снимате в ясен слънчев ден и ще имате достатъчно достъп до светлина, който няма да компенсира с бързия ви шътър или с затвора на блендата, и ISO-то ще може да го държите възможно най-ниско. Но когато сте на тъмни пространства или в късните часове на денонощието, нямате достъп до такава добра естествена светлина, тук идва на помощ високите стойности на ISO-то. Покачвайки неговите параметри, ще може да компенсирате бързината на затвора или размера на блендата. Като за сметка на това, ще жертвате определено количество шум във вашето изображение. Понякога е по-добре да имате повече шум, по-бърз шътър, за да може да обхванете това рязко движение, отколкото един замазан и неизползваем кадър. Важно е да уточним, че в днешно време модерните кадри са много устойчиви на висок шум и някои от тях може да вдигат стойности до 12 000 и нагоре, без да предизвикат реални загуби на качеството на изображението. Затова внимателно подберете настройките си преди да снимате, защото правилният подбор на тези три елемента ще осигурят правилната експозиция на вашето изображение. Те трябва да се взаимодействат и да се променят спрямо ситуацията. Важно е също да следите светометър на камерата си, защото той ще ви помогне и ще ви каже дали е правилно осветено вашето изображение. Ако то е твърде тъмно, означава, че трябва да компенсирате като повдигнете ISO-то, като отворите блендата и да забавите шатъра. Ако пък то е твърде светло или както се нарече изгоряло, тогава пък вие ще трябва да намалите ISO-то или да затворите блендата или да забързате шатъра. Когато се научите да боравите правилно с тези три настройки, тогава ще може по-добре да планувате следващия си кадър, без да допускате грешки при техническата част. И, скъпи приятели, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, харесайте. Ще се радвам да сабскрайбнете, коментирайте отдолу, дарете камбанката да получавате известия и ще се видим в следващото видео. Чао!